Господин Тръмп, ще може ли за малко само да ми слушате? Аз съм Румен Радев. А, да, кажете, какво искате да ми кажете? Кой сте вие? Кой съм, господин Тръмп? Аз съм Румен Радев, президента на България. Моля ви, слушайте ме. А, виста, сега, който и да сте, нищо не ми говорите, няма много време, не ми губете времето, че заминава с Мелания с самолет, ако обичате. Моля ви се, господин Тръмп, аз съм Румен Радев, президента на България. Издигна ме корне... Да. Моля ви за секунда само, искам да говоря с вас. Казах ви, че нищо не ми говорите и не ви познавам, не ми губете времето, ако обичате. Пратете специални поздрави в България на Бойко Борисов.